Уважаеми колеги, както знаете, в 1 часа започна национално съвещание с актива на Българската социалистическа партия. Тук в Международният панаир в Пловдив по актуални теми. Темата започва веднага и по актуалните въпроси. Лидерът на БСП, господин Сергей Станишев. Заповядайте, господин Станишев. Добър ден на всички, добре дошли на нашата пресконференция. Аз ще се постарая в началото да бъда кратък, за да имате повече време за въпроси и за нашите отговори. Първо искам да ви кажа, че това съвещание беше подготвено още от миналата година като старт на ефективната подготовка за европейските избори от страна на Българската социалистическа партия. Разбира се, в днешните дни, преди това, което се случи през изминалата седмица, то получава по-различен контекст и е заредено с немалко емоция от страна на участниците, председателите на общинските партийни съвети, областните председатели на партията, всички, които сме ангажирани с каузата на българската левица и на БСП. И във всички случаи е изключително полезно гледна точка на нашата подготовка за сериозното изпитание, което предстои в края на май. И в моето изказване имах възможност да припомня на всички значението на тези избори, не само за България, но и за цяла Европа. Тъй като много често, погълнати от нашето политическо ежедневие, не виждаме голямата картина и голямата цел, която си поставя и европейската левица. Последните 5 години европейските институции бяха доминирани от десните консервативни партии. И Европейската комисия, и Европейския парламент, и мнозинството от министър-председатели бяха от дясното политическо пространство, и това доведе до една политика на европейско и национално ниво, която създаде огромно недоволство и в Европа, и в страните членки. Безпрецедентна безработица, огромно обедняване и диференциация в страните членки и между страните членки на Европейският съюз, и в крайна сметка немалко разочарование. Преди 3 години, когато бях избран за временен тогава президент на партията на европейските социалисти, имаше 3 министър-председатели от нашето политическо семейство от 27. Днес са 12 от 28. И ни предстои решаващата, бих казал, политическа битка, сблъсък с дясната политика на европейско и национално ниво, която ще се изрази в резултатите от европейските избори. Затова резултата във всяка една страна има голямо значение не само национално, но и европейско. От тези избори ще зависи съставът на Европейската комисия и това кой ще оглави, човек от кое политическо семейство, съотношението в Европейския парламент и в крайна сметка дали политиката на социален демонтаж на европейската социална система, на ограничения за сметка и на гърба на хората ще продължи или ще бъде променена. Вие знаете, още и аз го споделих пред участниците в съвещанието, Димитър Благоев беше казал, че 2/3 от нещата, които се случват в България, в огромна степен зависят от външния контекст и от външното влияние и това, което се случва в Европа. И българските социалисти добре осъзнаваме нашата отговорност в европейски мащаб, защото всеки един мандат има значение за крайния резултат на тази европейска политическа битка. Разбира се, казах на участниците в съвещанието и значението на тези избори за националната политика и за способността на правителството да реализира своята програма. Защото тези европейски избори са натоварени с много голямо национално значение. Всяка политическа сила гледа на техния изход и обществото като цяло като тест за влияние и доверие.
И разбира се, техните резултати ще бъдат разглеждани от една страна. Ако са успешни, аз вярвам, че те имат всички шансове да са успешни и за БСП, и за другата политическа сила, която стои зад правителството, тогава правителството ще получи допълнителна сила, легитимност, доверие за реализация на своята програма. Ако не са успешни, естествено парламентарната и извън парламентарната опозиция ще надигнат отново гребен и ще поставят въпроса за предсрочни избори. И цялата партия е наясно с това изпитание и с своята отговорност. Естествено, на тази среща аз нямах правото да пропусна актуалната политическа тема за формиране на друга листа в лявото пространство под названието АБВ, или Бог знае как ще се казва, тъй като се очертава да бъде коалиция от някакви партии, неизвестно откъде и от какво. Изразих, разбира се, моето дълбоко разочарование и като член на партията и лично от решението на Ивайло Калфин. Това решение за мен е глупаво политически, тежка политическа грешка, не е ясно мотивирано. В крайна сметка не е ясно мотивирани са и позициите и аргументацията, която се изразява от членове на БСП, какъвто Ивайло Калфин не е, по които заявяват, че подкрепят и ще работят за тази листа на АБВ. Това действие е насочено срещу БСП. То обективно обслужва нашия основен политически опонент, ГЕРБ, подкопава основите на правителството, в крайна сметка издава една политическа шизофрения и политически абсолютно неиздържан. Няма как да обясниш на който и да е член на БСП, как така наши членове, това число хора от Националния съвет, заявяват: ние от АБВ ще имаме наша листа, ще подкрепяме и ще работим за нея, но ние сме си от БСП. И не се получава. Никой не го разбира и естествено на това съвещание беше важно да чуем мнението на председателите на общински партийни съвети. Мога да кажа, че то е много еднозначно. Аз не чух едно изказване, което да е в подкрепа на тази инициатива. И изказванията варираха в различна степен и градация на емоционалност и говориха в спектъра от това да има категорични действия и мерки срещу такива членове на БСП, до призива да се отправи още един апел към тях, да спрат това, което са започнали, но ако не спрат, в противен случай да носят последиците за себе си. Тук не става дума и не е толкова важна уставната част на въпроса. Тук въпросът е за моралната и политическа оценка, която се изразява от нашите лидери по места. Всички тези хора са работили, работят и ще работят, убеден съм, за каузата на БСП. И когато по време на един много важен сблъсък с нашия опонент някой от отбора заявява: аз съм в някакъв друг отбор, това не получава никакво одобрение и никаква подкрепа. Напротив, както вече казах, много категоричен отпор от членовете на партията. Мисля, че изразявам това, което чуха и всички колеги, които са тук на тази пресконференция. Вие самите може да попитате и в кулоарите на тази среща председателите на общинските партийни съвети на БСП. Това мога да кажа в
началото, като встъпление към нашата пресконференция. От тук нататък сте вие. Десислава Ризова, BTV. Не сте чули нито едно изказване в подкрепа на АБВ. Дали това не е защото техни представители не са били поканени? Има декларации по агенциите от Монтана, които твърдят, че им е било наредено да не идват в устен порядък и от господин Дъбов включително, така че ако искате да взема отношение, благодаря. Да, не се съмнявам, че господин Дъбов ще вземе отношение. Предполагам, че и господин Миков, който добре познава работата в Монтана, монтанската организация. Вижте, нека се определят кой къде е. Самите да се определят. Защото ние правим съвещание политическо, партийно, свързано с евроизборите. Ако някой, както председателя на общинската организация в Монтана, заявява, че ще работи за Ивайло Калфин, независимо от коя листа е, той е в тежко и партийно уставно нарушение и ние няма как да си споделяме с наши конкуренти каква е тактиката, стратегията за европейските избори, кои са нашите задачи. В някой друг формат, с други хора трябва да бъде този разговор. Истина е, че съм дал такова указание в качеството ми на отговарящ за структурите на Българската социалистическа партия. Не само Емил Константинов, но и още двама души да не вземат участие в съвещанието. Става дума за областния председател на Плевен Румен Петков и общинския на Добрич Владо Калчев. До изясняване на техния статус в партията нямат работа на нашите съвещания. Преди година и половина имаше една обстойна проверка в Монтана и тогава ръководството реши, че трябва да се даде последен шанс на ръководството на монтанската организация. Днес очевидно те не стигат, че още тогава бяха констатирани редица нарушения. Днес искат да се изкарат, че са политически репресирани. Може би сега в дискусията ще се върнем за функционирането и за състоянието на монтанската партийна организация. Защото е твърде лицемерно и нахално да се опитваш да излезеш политически репресиран от цялата тази ситуация. Радио КБ, Иляна Бановска, добър ден. Господин Станишев, казахте нещо много важно, че устава не е важен по отношение на Георги Първанов и Румен Петков и останали членове на БСП, които се обединяват в БСП, в АБВ, извинявам се, залава се. Може ли да поясните всъщност какво искате да кажете? В крайна сметка, последиците, които ще си понесат, цитирам ви дословно, ще бъдат ли изключване и в действителност имате ли право да изключвате някого от тая столетна партия, чието собственици вие не сте, нито създатели? Примерно Бойко Борисов, който е авторът на тая партия и лидер в ГЕРБ, би могъл да изключи някого, но вие сте наследили тая партия. Благодаря ви. Много точно казахте, че БСП не е собственост на никой. Всички ние сме функция от доверието, което нашите членове избиратели ни гласуват. Веднъж на партийни форуми, веднъж на избори. И това, между другото, винаги съм отстоявал това число и в период, който беше много труден вътрешно партийно за нас през 2011 година. Когато бившият президент Георги Първанов, образно казано, приключвайки мандата, каза: аз се връщам в БСП, тази партия е моя и ще си я взема обратно. Тогава моята позиция беше и остава, че тази партия не е нито на Георги Първанов, нито на Сергей Станишев, нито може да се дели като акционерно дружество на сфери на влияние с проценти. Затова си има конгрес, където някой излиза, заявява своя платформа, визия, участва в състезание, получава или не получава резултат.
което казах, че не устава е най-важното, не отменя факта, че устава трябва да важи за всички. Еднакво. За мен, за всеки един друг член на БСП. За мен беше важно да чуя мнението на огромна част от актива на БСП, от хората, които са изнесли на гърба си толкова кампании. Това мнение е еднозначно, много категорично, защото има силен рефлекс в партията към подобни действия, или по-скоро антирефлекс. И аз ще ви цитирам някои от нещата, които си водих като записки. Един председател зададе въпроса защо. Защо когато протестите затихнаха, ректората, колкото и символично да беше окупацията му, беше освободен? Защо когато от ГЕРБ се отцепват народни представители, напускат тази парламентарна група? Защо когато правителството очевидно показва не само устойчивост на външен натиск, но и ефективност и резултатност в своята работа, се предприема такова действие? И той каза, да, ако целта е да се разтревожи БСП, тя е постигната. БСП беше тревожена и в предишни периоди с подобни действия. Мога да ви дам и други цитати и изказвания, когато беше изразена тревогата от новото говорене на тема как трябвало БСП и ГЕРБ да си подадат ръка и да управляват заедно едва ли не и да изработват съвместни политики и визия за страната. Ние поехме ясен ангажимент пред хората преди изборите, че една от целите и ангажименти е да извадим ГЕРБ от властта. Затова огромна част от хората, които гласуваха за нас, гласуваха за БСП. Защото за разлика от други партии, които 4 години заиграваха с ГЕРБ, ту се прегръщаха, ту се разделяха, правиха всякакви схеми, само БСП имаше ясна и последователна линия в този въпрос. И това, между другото, е може би единствената политическа разлика, която чувам и която съществува между мен като лидер на партията и немалко от хора, които сега заявяват, че ще подкрепят АБВ. Аз други идейни и политически различия, реални, а не изсмукани от пръстите, фалшиви и манипулативни, не чувам. Постави се някои председатели, които са преживяли паралелни кандидатури на кметски и местни избори, разказаха своята история и те имат много ясна оценка за подобни действия. Между другото, тези разпоредби в устава по отношение на листите и подкрепи на други кампании са на базата на наш горчив опит. Защото се получава някакси много често в нашата отминала история, че едни хора казват, да ние сме си в БСП, ама на тези избори ще играем срещу вас. На много места се е случвало и после се прибират в партията и продължават да дават оценки, продължават да дават такъв и все едно, че нищо не се е случило. Този опит е отразен в устава на партията. Беше казано, както знаете, имаме достатъчно духовити хора в БСП. Една хубава фраза, че кръстоската на гръцки кон с балканско магаре ражда троянско муле. Това са част от нещата, които мога да споделя в отговор на вашия въпрос. Много се извинявам в бързината да бъда кратка. Само искам да кажа, че една историческа фигура, Георги Първанов, прави забележки по вашата политика на една историческа партия. Защо не ги вземете предвид и да коригирате някои от нещата, за да не се получава такова разминание? Затова зададох този въпрос. Просто исках да бъда кратка, Валю, от уважение към теб. Да поясня също така. Вчера, между другото, на конференцията на моята районна организация Възраждане, в която участвах, един човек каза, не е важно как влизаш в историята, как излизаш от нея. Това е пулка за всеки един от нас по повод историческите фигури. За критиките и аз и цялото ръководство сме отворени към всяка градивна критика. Между другото, една от критиките, която традиционно звучи в партията, и тя и сега е валидна,
по отношение на кадровата политика. Да, има още много какво да се направи за нейното усъвършенстване. Категорично. Само, че имаме достатъчно факти. Мога да кажа, това също прозвучава в изказването на председателите. Един от председателите каза, точно по повод тези критики, че 2005 година се е кадрувало по-зле. Да, аз съм бил свидетел. Онази формула 853 беше порочна. И обществото даде ясна оценка на тази формула на коалиционно споразумение и взаимодействие. Защото нямахме глас, ние като партия, аз като министър-председател, по номинациите на другите политически сили. Ето можехме да кажем, бе, този министър е добра кандидатура, този заместник министър не е добра. Това беше формулата. Партията казва, това е кандидата, точка. Сега е различно. Именно идеята за програмен кабинет, който не е тясно партиен, който не се определя от квоти, наши, ваши, беше формулирана от мен през декември 2012 година. Тя е заявена и на Конгреса през пролетта на 2013 година преди изборите. Този доклад, политически мой, е гласуван в Конгреса. И това е формулата. И мога да кажа, че днес действително ние не делим министрите на партийни квоти. И БСП има много по-голямо, бих казал, влияние и въздействие върху всеки един министър. Аз лично виждам как работи Министерски съвет отстрани, участвайки понякога и в формати, където има и министри и депутати. Виждам, че се формира екип, реален оркестър с един диригент, който се казва Пламен Орешарски. Това трябва да е ясно и това е позитивно, според мен. Когато се говори също за кадруване или за компромис, искам да припомня от 2005 година БСП имаше 15 областни управители. Сега има 22 като кандидатури, които са от наши среди и близки до БСП. Мога да изборявам маса примери, други, но водещото действително е професионалното начало, лоялността към политиката и програмата на кабинета. И аз смятам това за позитивно. А иначе със сигурност има не едно и не две места, където трябва да се направи повече, като съдържание на политиката и като ви решение. Не всичко е удачно. Опитваме се да ги коригираме или да търсим кандидатури, които са действително максимално добрите в диалог и с правителство, и с коалиционен партньор. Да, не е лесно тази задача. Не е лесно. Заповядайте. Благодаря, Живкова, вестник Прес. Господин Станишев, не разбрахме следното нещо. Към момента по устав вие нямате основание да ги изключите. Можете тогава, когато те са създали листа или са подкрепили. Те към този момент само са заявили намерение. Искам да ви попитам, тогава, когато това намерение стане факт, вие ще ги изключите ли от БСП? Какво е становището на хората, които бяха събрани тук? Очевидно е, че не може да се разчита на първичната организация, на основната организация в Ковачевци. Ще използвате ли останалите срокове и начина по устав, за да бъдат изключени? Благодаря. Аз не съм най-големият специалист по уставна дейност, но да, ще се изкажат колегите със сигурност. Първо, значи устава е еднозначен по отношение на хората, които участват в други листи. Честно, най-коварното и вредителско е, реално погледнато е, позицията на хора, които казват, не, нямате формално основание за едно или друго нещо, но ние ще работим за други. Аз мога да ви кажа следното. Например, първо, партийната и политическа и уставна оценка не се изчерпва с изключване. Има много други форми за ясна позиция и оценка на дейността и поведението на всеки един от членовете на БСП. Второ, за някои от хората има дори и уставни указания, поне така ми подсказват хора, които са по-врели и кипели в организационна партийна дейност. И мисля, че заместник-председателя на партията Янаки Стоилов беше много ясен също така и в своята позиция, и изразявайки позицията на
лявото обединение в БСП, да отправим призив, да дадем шанс още един на някои хора да преосмислят своята позиция. Ако не го направят, трябва да бъдем категорични и безкомпромисни. Бих казал, че това е най-меката позиция, която беше изразявана. В организационното направление на Националния съвет готвим становище, свързано, както споменах, с статуса на тези 5 или 6 членове на БСП, в това число и Георги Първанов, анализ на действията до момента, за да можем да се изясним има ли състояние на самоотпадане с действията, които те предприемат и как ще процедираме в бъдеще. Нямам намерение сега да влизам в подробности, но, например, още в член 1 на устава е казано, че член на БСП може да бъде този, изреждайки редица изискания към него, едното от които основното трябва да бъде да работи за единството на Българската социалистическа партия. Ако вие смятате, че тези действия са насочени към укрепване на единството на Българската социалистическа партия, очевидно ние нямаме право на подобен подход. Заедно с това има и още няколко записа, които трябва да бъдат разтълкувани, оценени и оттам нататък да изкажем своето становище пред общопартийната контролна комисия, която да констатира факта има ли практически отказ за членуване в Българската социалистическа партия. Дали има състояние на самоотпадане или самоизключване, както искате, така го приемете след тези действия, които са извършени. Тъй като има и още по-категорични текстове, свързани с листи, действия по полза на други партии или срещу БСП и така нататък. Всички тези неща се анализират и ние до няколко дни сме готови с нашето становище, които ще представим на ръководството на партията. Аз само две думи да обърна внимание. В устава има разписана цяла система от мерки на партийно въздействие. Не знам защо всички са се юрнали към това изключване. Мерки за партийно въздействие, които могат да бъдат налагани от съответните органи. Но имайте предвид, че имаме и опит от 2011 година по време на местните избори. Ако погледнете и разроите сайтовете назад, имаше цяла поредица от случаи, такива, които получиха тези хора мерки на партийно въздействие. Вчера имах случай. Включва цял набор от заявяване на отношение. Публичен устава, да, няма мазане с катрани и въваване в пера. Но вчера имах един случай, един такъв човек, който е изключен, иска да се върне отново в Българската социалистическа партия след едногодишния период, в който се предвижда, че той няма право и да бъде приеман. Вчера дойде при мен и каза, аз съм решил, викам, добре, подай си документите, организацията ще обсъди, може да те приеме, може и да не те приеме. Аз лично смятам, че тия мерки на партийно въздействие са доста положителни, са по-широк набор, отколкото да се концентрирате, но явно тая тема е интересна за вас. Вижте, то е разписано в устава. Така, колеги, имате ли още въпроси? Заповядайте. Два много бързи, понеже господин Дъбов спомена единството, Калина Влайкова, Нова телевизия. Извинявам се. Как ще се отрази? Направихте ли някакъв анализ как ще се отрази на единството в БСП този акт на господин Първанов и най-вече на изборните резултати, ако сте правили някакви сметки? И под въпрос бърз. Има информация, непотвърдена и неофициална, че представители на Коалиция за България са в Сирия, където провеждат или се опитват да провеждат срещи. Така ли е това? Имате ли информация? Можете ли да я потвърдите? Упълномощавали ли сте ги? Представители на Коалиция за България. И Захари Георгиев. Аз откровено казано не можах да чуя добре първия въпрос.
Дали сте правили някакъв анализ на този етап, как ще ви се отрази на евроизборите, на резултата от евроизборите, решението на Георги Първанов за самостоятелна листа и ще се разцепи ли БСП, казано най-просто? За разцепление в БСП, според мен просто е абсурдно да се говори. Влиянието е минимално към днешна дата с тенденция да намалява. Съдейки по това, което чухме преди малко горе в залата. Преминаващите конференции са изключително категорични. Аз предполагам, вие имате информация и за конференцията, в която и Първанов за участие вчера в Перник, как преминават конференциите в Плевенска област и на други места, така че подобни опасения няма. Но ние имаме горчивия опит от преди няколко години от други европейски избори, в които с един мандат не достигнаха няколко хиляди гласа или за да бъдем победители в едно състезание не са не достигали няколко хиляди гласа. И неприятен ще бъде факта, ако бивайки уверен, че не само АБВ или формата, под която те се явят на избори, не само, че няма да излъчат свой представител в Европейския парламент, но може да е малко, но някакви гласове, които би могло да се предполагат, че ще бъдат дадени за нас, все пак не ги получим. Това ще се случи от цялото събитие. Отново подчертавам, че така средно претеглено в Европейския парламент се влиза с около 150 хиляди гласа. Няма как това да се случи за кандидатите на АБВ. Не само 150 хиляди, но многократно, бих казал, почти 10-кратно по-малко гласове ще получат. Толкова по първия въпрос. Страхил Ангелов е председател на парламентарната група за приятелство с Сирия. Той не е командирован от председателя на Народното събрание. В частно качество се намира за няколко дни в Сирия. Преди около 2 месеца имаше предложение за такъв тип пътуване по покана на Хасковската търговско-промишлена палата. Отказах да командироваме народни представители, не само от нашата парламентарна, но и от другите парламентарни групи имаше включени. Ако са пътували, това не е в никакъв случай представителство на българския парламент. Колеги, заповядайте, ако има още въпроси. От левата страна никой до този момент не е пожелал. Галина Георгиева от вестник Марица. Господин Станишев, какъв би бил резултата за БСП като успех на евроизборите и съответно какъв ще е резултата като загуба? Това е един въпрос. И другия, ще се спасите ли в Брюксел след европейските избори? Искам да ви кажа много ясно, че БСП се бори за доверие за първа политическа сила на тези избори за Европейски парламент. И аз мога да ви кажа нещо друго по повод тези политически събития. Наред с потенциалното разколебаване на част от наши избиратели, има и консолидационен ефект много силен. Повярвайте, така ние тук добре си познаваме партията, начин на мислене на хора, има определено категорично и амбициран напук на това да покажем, че сме силни, че можем да спечелим тези избори. Това го виждам и чувам от много места. Това число от председателите на общинските партийни съвети. Знаете ли, всяко зло за добро. Добре, че се случва сега. Случва се на време. Имаме възможност да вземем допълнителни и мерки и работа. И искам да ви кажа едно нещо. Първо, за мен тези избори са важни и като лидер на европейските социалисти, и като лидер на българските социалисти. Независимо от това какво качество ще участвам в тези избори, аз ще участвам в тях много активно. И в България, и в Европа. За постигане на общия резултат. И второ, не ме възприемайте като бъдещ евродепутат.
За мен ще разберете едно нещо. Значи, за мен това никога не е било цел. Защото и комисар мога да бъда без да участвам в избори за Европейски парламент. И евродепутат мога да бъда много лесно. Можех и преди това. Между другото, Ивайло Калфин ме убеждаваше 2009 година аз да водя листата за Европарламента. Аз тогава казах, няма как, ще се възприема като бягство на лидера на БСП. Аз нямам намерение да бягам и да предавам моята партия в труден момент. Тези избори ще направя всичко възможно, земята ще изровя, за да постигнем резултати и да получим доверие от хората. Защото са важни и за Европа, и за европейските социалисти, и за България, за пътя, по който се развива. Защото нямаме право това, което сме започнали с толкова труд и усилия и вече има резултати, видими отлево от дъното, икономиката, възстановява се стъпка по стъпка и мъчително доверие в някаква предсказуема държава по отношение на бизнеса, към хората. Държава, която показва най-сетне грижа към начина, по който хората живеят, това да го задраскат заради амбиции на когото и да било. Политически или икономически или каквото и да било. Твърде голяма отговорността. Уважаеми колеги, благодаря ви, че присъствахте на